3, аз не съм. Дава, не се надава. О, мале! О, мале! О, мале! Какво стана, бе? Какво стана? О, мале! Хуй си! Придена. Торо Рос в първо място. За 3, бе, брат. О, аз съм. Един екзе фаут за Мунди. Аз съм некъде в четвърти, май. Ще я видя. Кога е Ферарито? Трети съм. Как четвърти, бе? Аз съм 12, брат. О, лучи е трети. Е, път аз бях последно. Айде са. Здравейте, коментари. Това е трети. Крум. Крум е първи. Крум е първи. Мале, как се върта тук? Чакай. Ето, че. О, нека! Се, оп, оп. Нека! Казах ти да не даваш ръст, когато съм за войка. И ти дай му дърти за войка. На първо особено никога. И чу 12 място стигна до пето. Може да си това, да се точно зад това, чу. Това е по-петитна лакта. Пак много бързо, много бързо. Ето това е. Това е музика на титаните. Залаги се. При кънтъра залаги. 2,50 на долу. Монката не разбира от коефициент. Да. 3,6 коефициент монката да разбере. Нямам представа. Нямам представа. Ти казва, че за бой го махна. Защото е това става? На четири очи. Какво стана? На четири очи се свиска в ръка. Аз чух, че на 2019-та го нямаш този бой. Изтриви се го, изтриви се го. Направата. Ето Ицо го минава, Ицо ги мина, можеш да ги мина. Можеш ли му? Обичам много я как не гледа назад. О, ето! Не можете ли да минете отстрани покрай те? Верно ли бе? Майски пустник отваряме. Това е бацата. О! Ой! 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 Еко е! Чукаха го, леко го чука. Не ой, баба, не мога. Баба, бар! Сипай го! Е, тук ще поднесе, тук ще поднесе неко. Но кой ще поднесе? Гума до гума. Гума до гума. Кой ще поднесе? Ето. Не. Е, Мари, раз гума, раз гума. Хънтвам. Е, лъв, готово. Пак ми избиста на никто. Майка си бъдам. Пак на няма никто. Как ме избъсти ти? Братам си видя как ме учи комите се пиде да завият на ляво. Ама когато пряжа напред. Много на лойко за всяка. Много резко. А? Много резко. Комуникация. Пряка комуникация. Ама ние сме съотборници. Кога успяваш? Оки-токи. Значи ако бяхме съотборници, тогава значи да имате и морда. Задминава Гружан. Не, го задминава, не. Даже обратното. Не, успях. Шумахер. Той тук се отмяза. С малко, но постепенно топ 2. С малко, но с постепенно. Топ 2. Топ 2. На 6-та позиция се бори с... Компетишън. Так, поне друго, поне настроението на висота. Така. Значи има DRS. Това ще не е на висотата, не е на висотата, не е на висотата, не е на висотата. Не. Много са на висотата. Лучи депне. Но, знае, че само една грешка мога да му покосна състезанието. На пета позиция, на пета измести. Мале, да стигаме. Пред него е Руста капитан Петров, а пред него е Ичо. Русия разделя.
подмазва колата. Поднася, поднася. Е, сега е шанса на българина. Е. Тото мълчание ще чакам на как какво ще се случи с малко. Добре, завой към шофьора. Изглежда по-добрия шофьор, няма спор. Е, сега обаче направата. Маквара, показва си вън. Мина го! О-о-о! Много е битка между четвъртия и третия. Двамата камера 4 секунди. Определено. Ще има битка между тези две момчета. Края на краищата ще се решават. Колко ти бързо учи, че се бъде? Колко работа с пирачки, да не се блъскам. Продължава да кара спокойно, поглежда здраве на време на сад. Знаете ли, че това е просто... А колко неща са случили? Толкова много екшен. Това е момента, в който ви казвам да се абонирате с камбанката. Зара на пълпутна теле. Да добавим още 50. В кесията, в кесията. Забравихте да обявите, че забих най-бързо до това. Шумният се скъсява на Себастиан Фетел и Демиан Рикардо. Скъсява, правилно. Това е спомнение, обаче го застига, виждаме. Макларана се показва. О, завой много внимавам тук. Още 10 тисяти, които ще гледаме. Значи на топ ниво. Най-добрите. Не най-добрия завой, бъде. Щастие го, че не му отстъпи. Ще продължава да е близо, но недостатъчно. Това е перфектната траектория, ключова. Доста агресивно взима за моите, виждаме Себастиан Фетел, нещо типично за него. Вече сме в черната тройка. Много близо до Фетел. Опа, и си духа в прахта на Фетел и на... Кой е топ? Кой е топ? Той си запусна първи. Много близо е тук, може би се изхвърли на завоя, не? Все пак... Най-бързата, приколкото... О, фак, бутам си чашта! Чашта, напрежението е толкова голямо! Ето, че и ти спреварва Фетел! Ето, че българина сега ще... На втора позиция, втора позиция... Първа позиция! Първа! Има завод за трешна страна, дай ми Рикардо! Спокойно, спокойно, готово, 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 спокойно, спокойно, спокойно. Затваря много добре Рикардо на завоя и има първата. Запуши го, запуши, запуши. Е, че в петата обиколка и тук. Стига първото място. Но забравяйте Хънтъра. Хънтъра е за тя. Пазим гърба, пазим гърба, пазим гърба. Но както знаем, винаги си гледайте гърба, защото е най-опасно гръб. Най-опасно, най-опасно. Пазете се от 24-ти. Не, не, не. Брате, бите за момента, моля. Курви и Бойко Перерас. Някой да кае на готи, че искам навън! Коца, що хърт? Не, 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 не. И без теб животът ми е. О, Хънтера, Хънтера, сай, той ще е на второ място. Усещам го, усещам го. Бори се, бори се и той с Демия Рикард. Ако затвори, ако затвори, бори. Ще успее, според мен, просто ли ще успее. Няма как, когато второ въпросът ми държи още толкова.
Но тук има ли пит стопове или само си кажа? Има. Разликата между първа и втория е секунда. Готово. Е, Лъчо, какво намали? Спираме в пита, следващите една-два. Да, готово, той се подхлъзна. Опа, Лъчо! Той се подхлъзна, подхлъзна се другия. Има и ката! Втора позиция даже, втора позиция. Е, тук е втората позиция. Готово. Видяхме. И майка България! Кой го казва това? Не мога познаят да се навлага. Не мога да познаят. Кот сте обърсно. Десите също. Десите, ара те водим у пайнера. Тоест, ара те водим... Как му беше това неговото? Плазен? Не плазва. Това на ютуба му, той не беше на него. Трилово беше там. Нищо, ще те водим там. Искаш? Абе, вие се настигнахте. Това за воен много яко. Разликата е 3 секунди обаче. Разликата е 3 секунди. Все пак, Лъчо скъсява определено. Своите умения на Dirty Driver. Казвато е не веднъж. Трябваше да излезе вар за игра с клуба, ама да се тук всичко де факто остава в пилотите. Зависи кой си има за войта. Зависи кой си има за войта. Бачицар Ангел влиза в пит-стопа. Нека и втори секунди ще отнеме. Той е в пита. 5,4 секунди на една Макларана да влезе. Явно и останалите отбори ще влязат. Освен Ферарито. Ферарито ще влезе с пит-стоп. Пит иска да се подсигури. Без гуми, само гориво. Седна обиколка е добра среда, за да може когато спокойно да влезе в пита и да направи този пътей. Всеки, който е пред мен, не е влизал в бокса. Хантър е стратег. Правилно, стига да не се пусне. Да не се завърти и трябва. Много да е в директна битка. Е, тук много лош за лош, много лош. Хантър е в суперка 15 за гола на 5 дани. Нещо не чува на него. 26 секунди, майко. Нещо да кажете за това. Казвам, че... Казвам, че... Тук да не се завъртат, че съм. Казвам, че състезанието ще бъде много накосен, защото за преминаване през бокса са поне 20 секунди трябва. Пак, но все пак, защото не е ясно. О, те трябва ми сменят и крилото ли, бе? Ето, че не, тук... Не, бе! Тук отече лидер си ми на Фербел. Излиза от бокса, излиза. Ще бъде много близко. Търпени не е моя майката, иначе ще лъчиш и духа по спахта. Лъча е на старт финалната. Далеч са. Лъчо е втори. Ай, го стига Терве. Стратега. Стратега от 10 години. Вече разлика на номер 20. И ста. Да, просто. Не се притесняйте, не се притесняйте. Аз ли? Да. Не. Оля. Чашата ни беше празна. Ние сме късметли. Деситки. Деситки. Затова с тебе ще
направим много, много хубави песни. Само ела при бата, просто. Вижте, ти е много гол. Колко ти беше? Е, беше и гост. Беше и гост. И на Ванеса и беше гот. И на Дени Стелфит не беше гот. Пет секунда само раз. Клипа, това е компилация. Каква компилация, но сгоре на някакви глупости правят за това. Целият запис. Трябва да обръчаш много вътре. Сега ще ли ползваш от някакъв канал, бе, брат? Не, бе. От едно време. Да, ти го ти правиш интро. Да? Да. И само го правиш. И снимката е моя. Монка, къде са не е случва? Това тук е моят клип, бе. Де се предискачваш прошка? Ай, стринги. Що? Те сами се махнат. Иначе да, имахте гледаеми смело. Ясно. Брат е един от 300 гледани. Лучшото родиш са негови. Е, това Данчо Дебеля, той е правил компилация като две капки вода и има 300 хиляди, с 300 хиляди или колко беше? Ах, то пана. С много. И той само вика, Монка, аз снимам на CS, ми вика. Докато играем, и аз си мисля, че има там 3 абоната, него майка. Той ми вика, аз имам 2000, той вика, аз имам 2000. Тя вика ми няма ми прати, това и му гледам клиповете, е, но, като две капки вода, компилации с прибати гледанията, бе. Да е сигурно и аз съм ги гледал. Без да знам, че са от него. Значи има 10 абонати и не знае всички. Кои са, кои са? Е, да си ги знае аз, да. Не знам така информация, че обаче взе много. Ой, да беше шанс. Някакъв се джойна в играта. Забрал съм прастата за спорна. Ще продължава с мизерите. Влава гърба! Абе, и това ти форцата може да цъкаш този джойц? Сто спакърни. Дава ли? Ще се направи на глух и добре. Не, бе, казвам, че това на две. А, ама как не става? Смисъл, то... Брат, мога да играеш с това, но бачка. Да, нека се помага. Ето че разликата от 5 секунди стана на една. Добре, аз съм си на хората на който за битвам и това ще състезание. О, не нормално. Какво прави? Кой? Аз съм по-кой. Виро, обичам да пуша по-малко да пива и зелена махина. Много песен от канал Линкс. Линкс. Официалният. Линк им бава, ли? Абе, нашите, че матурите във Франция са ги махнали. Ако махнат и нашите матури, аз се писах в най-голяма късмати. Да. Гърбаджи. Раскар. Гербаджи. Гербаджи. Не, не да се разликата е минимална. И ето, че двамата български претенденти са почти газ до газ, какво стават? Това не виждам, но за първи път на българските канали хората ще видят това. От 6-80 път. Ще направим шанса на Лучо. Дали ще го затвори при къса? Както виждаме,
видях Хицо да ви... Хицо не проверява, проверява. Проверява. Страничните огледала се заблудяват на друг, на терра, защото той терра диша в тях. Ето го! Дишаше в тях, той диша в тях. Той не засили нещата. Притесни се. Верно ли получих пеналти? Да. Това ли става като минаш през тях? Връщам. 10 секунди. 10 секунди пеналти. Аз ли бе? Не, Хицо. Ето че първото място едва ли ще се убивам. Охо, мале. Не мога на умен сблъга да бъде. Къв е това, бе? Сега се поставя на опорния кивлива. Това са фен, това са фен. Които искат да се пробват също. Отново са гледали стрима и пак не чувам от стиклите. Да ни тробват, да ни тробват. Стрим сме снайпа. Как той нинджа репорт на някакъв за стрим снайп. Майка ти дева нинджа. Не стига, че всяка игра печелиш па и като те убият ревеш. Дъртата я карам по-бързо. Ревнованието е. Не, тук е пенал смяли! Аре, бе, отварам! Всеки забори има стремарна. Това си мечтае. Много е напечено, много е напечено. Кожа това иска да видим неутралния зрител. Да, убита съм и прорът. По-малкнава хора на състезания. Бях на пет. Първия си матч. Си тела паня не се прояви. Нещата са навързани като в турски сериал. Не, в турските сериали нещата са навързани, навързани играта на Хънтера. Знаем кой ще печели. Все пак негов е канала, дава некои лев. Дава некои лев. Кой ти дава парите, той поръча музиката. Точно така. Точно. И как Георги направи, искаше да... В Illusion сме, там постоянно пускат паника на Галена. Той ми дава 20 лева и ми казва, иди и кажи паника на Галена, паника за Георги. И те го поздравиха с нас и тър турбах за Георги. За 20 лева, бата. Даре 20 лева, бата. Но ще бъде махна диджа. Не е добре това, бата. Не е добре. Да се върна на състезанието. И ти тук що спечели състезанието? Що? Го направил. И си завъртях. Не видяхме какво се случва, защото... Поднесе му задницата. Ало! И се пуска! И се пуска! Дежавю, дежавю! Очаквам обратно събитията! Предното крило излита. Публиката се съмнява, че матчът вече е нагласен. Нагласен е. Искате спиране в пита? Не. Не влизам в пита. Няма смисъл, няма смисъл, за дроби колко. Това си мой човек, няма смисъл. Бог се дал за нас със себе леко, за дроби колко. Няма смисъл да спира. Продължавайте напред. Айде, българи.
Какъв е тоа, бе? И от 90-тава. И Lost Connection. Чото е тази момент. Ей, цунервите ми дойдоха малко повече, защото Джон е твърде много. Да. Чуваш по радиото, не е доволен. Не е доволен. Последното включване на Jet Propulsor. Втори път се включване. Не мисля. Трябва ми чудо, Нека послушаме просто двигателите на тези машини и ги да замети. Камерата ми заби, оправих ми се отново, има връзка, драги зрители. Аз ги гледам и двамата. На фулска. Да не спускам, да не спускаме момент. Момент. Спокойно. Пичо, аз ще ставам. Заби колки беше. Чакай. Румене, чуваш ли ме? Румене, покук. Чувам те. Много страхотно ти чува. Дева, бе! Що не звънна в Дискорд? Дай имам педал! Защо имам педал? Добре. Кучо нямам педал? Да. Педал! Дали ще имат камбек в смената си? Румене, сега ли ще ми звъниш, приятел? Корна! Това. Опа, е това бъде, беше за възклане. Ито що карат насрещу това, сега пак ще... Беше за възклане, ще ми справи. Дали ще го има? Не. Нема го! Беше затворен. Прави дърти тактик на изглежда. И това ще възпре. Супопоко да като победата. О май гот, кой е сил от Мио! Магре, Мия, да има... Набрах да забиваш, какво видях? Единствения шанс е да... О, какво видях! Направо които от играта, неща си цили. Не знам тук що. Аз предлагам да се върне едно приятелство. Идеята ми беше да се бутне и аз да мога да съм 30 секунди пред него. Е, млъки чуи, те направо се уиват, брат. Уиват. Макс Верстапен. Сато вън. Виждали сте по... мизерно състояние, така да кажем. Та, мизерия, Сингапур на фона на тех е... Монако, брат. Направо не знам кога каже. О, майко. Искате ли да изправите някое съобщение към пилотите?
Да, моля ви се, хора, това е Гран При на Сингапур, не Мао Кунаре Мотокрос GP. Затова, моите джакузито и спинкайте спокойно. Мао Кунаре Мотокрос GP, какво? Благодарим ви, господин Бозев, ще се чуем. Беше в дома митрополия, ама сета, айде. Арбег. Асталавист. Е, сега ще интервюираме шампиона по Заранглев, по-дължен като Хънтера. Как мина това състезание за вас? Това, което мога да кажа е, че състезанието беше много напечено до последно. Конкуренцията беше жестока. Колите дадоха всичко от себе си, отборите, хората, но това, което трябва да се покаже, се показа на пистата. Видяхме го всички. Както чухте, не са доволни всички фенове от това днешното състезание. Представяхте ли си малко по-чисто да премине състезанието? По принцип, това е състезание, нали, кралските гонки, най-високотехнологичния спорт в света, но когато двама българи се набарат на пистата, никой нищо не мога предвиди. Бяхте ли притеснени след като до предпоследната обиколка изоставахте с около 10 секунди? До някаква степен може би да, но тъй като знаех за наказанията, които по Team Rayo ми съобщиха, реших да не го рискувам прекалено много. Имате ли някои финални думи? Мачка Гришо. Благодарим ви, честите за спечелено състезание, господин. Много благодаря. Е, тук и засичаме и човека, който завърши на първо място, но завърши състезанието на четвърто, след всичките наказания, които получи Христо Костов, по-десен като и цагата. Как видяхте вие това състезание? Не съм доволен от колата. Чакай, че майка ми влезе, аз не мога да се правя да идиот. Не мога. Колата не видя както трябва. Макларана на господин беше прекалено бърз. Мисля, че тази година Ферарито не е направено добре. Ще се опитаме следващото състезание да наваксваме. Нищо, права съм идиот. Не знам. Карахме до сега. Да. Моля, задавам въпроси. Мислите ли, че... Абе! Давай. Мислите ли, че ако бяхте вие с Макларана, щехте да сте на първо място и нямаше да се блъскате толкова? Не мисля, че Макларана е много по-добра кола, просто това състезание се видя, че бяха по-добри, може би си настроили по-добре колата. Не знаем. Ще ги получим. Следващото състезание ще ги бием. Ще ги бием. Отиваме и ги бием. О, майко. Добре, днеска се видя, че това не е една от вашите писти. Според вас, коя е писта, на която може да дръпнете пред вашия български опонент? Мисля, че на Китай е една много хубава писта. Ферарито има предимущество. Също така Гран При на Малайзия. То не се знае на коя писта ще играме. Получаваме данни от организаторите, че коронавируса в Китай е премахнат. Франко Шам също. И може би в Китай ще караме. Добре, споменахте Китай. Защо? Според вас там има преимущество? Има повече мощност. И мисля, че ще победим Аквара да направите. Чухте ли с вашия екип? Доволни ли са от представянето днес? Не съм никак доволни. Да, говори. Не са доволни от изпросените наказания. Просто днес не беше нашия ден. Видяхме, че използвате някои по-мръснишки техники. Да, стара си моя идол Шумахер. Надяваме се, че следващото състезание няма да се наложи да използваме тези
Ще се опитате ли да изчистите вашето каране от тези грешки, които допуснахте днес? Разбира се. Убе, ой си на село! Пидел може, пидел. Това съм пак беше първото състезание от сезона, нормално е. Се надяваме във второто състезание да подобрим нашето представяне. Това е благодаря, довиждане.